Здравейте, приятели! Бих искала да поставя на масата една тема, която е общовалидна за всички нас, а именно нашата реализация. И това чувство, че ние се реализираме в живота, а не просто той да минава покрай нас. Защото много хора живеят по този начин. Сякаш живота ги подминава, сякаш не са на 100% в него, а той просто минава, дните изтичат, едно и също се случва, потънали в рутината. Ние просто примирено живеем. Казвам ние, но не се включваме в това число, както има и други хора, които живеят пълноценно и живеят следвайки поривите на сърцето си. И аз знам, че това е възможно, но не е лесно. И от какво зависи това да следваме порива на сърцето си? Изисква се много смелост, изисква се така едно предателство, което трябва да извършим, да предадем старото, да предадем всички онези зад гърба ни, тъй като ние не сме самата на остров. Зад нас има толкова много предци, толкова много история, толкова много срещи, раздели, толкова много загуби, толкова много свързвания. Има от всичко зад гърба ни и всички тези истории живеят в клетките ни. И когато ние говорим за реализация, всъщност говорим за това да сме свободни да следваме сърцето си. Да можем всичкото това, което е зад гърба ни, не да ни тегли, а да ни подкрепя. Да ни подкрепя, за да може да вървим напред. И за да се случи това вътрешно, е нужно ние да извършим едно движение. И това е едно движение в душата ни, едно движение, което не зависи от нищо външно и не зависи от това какво тези зад нас са направили или не са направили. И това движение се случва, когато ние влезем в съгласие с това, което сме получили и спрем да очакваме онова, което не сме могли да получим поради ограниченията, които са имали тези преди нас. На времето, ситуацията, обстоятелствата, в които са живели. Ние идваме от едно доста ограничено време на нашите предци, живеем в едно доста свободно време, което за нас е възможно много повече от това, което е било възможно за тях. И така, това движение се случва вътре в нас, в душата ни, и то може да се обобщи с една дума. Една много красива дума, която включва всичко. И тя е същевременно много лесна и много трудна. Защото това означава да сложим край на претенциите си, да сложим край на изискванията си, да сложим край на недоволството си, на обвинението си, да сложим край на всичко това и да поемем 100% отговорност за живота си, защото сега вече сме големи. Аз не говоря на деца, там среща. Децата гледат детски. Аз говоря на порасналите нас. И за да можем да живеем пълнокръвно и за да можем наистина да усетим тази реализация на сърцето ни, е важно да извършим това движение. И сега ще ви го предложа като едно много кратко упражнение, но имайте предвид, че това е процес, който по принцип е една така фундаментална стъпка в семейните констелации, когато правим констелации. Това е стъпка, която всеки трябва да извърши, за да продължи нататък. Няма как да гледаме към мечтите си, няма как да гледаме към визията си, ако не направим тази фундаментална стъпка. И пак казвам, тя не зависи от никакви външни обстоятелства и това е най-якото. Това е нещо, което е много на сърцето ми, метод, който на мен много ми е помогнал, независимо от моята семейна история, от това, че аз не познавам биологичните си родители, била съм, както се казва, родима мамо с късмет и ме хвали на смет. Да, дадена съм, не ги познавам, но те са живи в мен, в клетките ми и не е като празна дупка в сърцето ми. В моето сърце има специално място за моите биологични майка, биологичен баща, за моите осиновители, които също са
Макар че майка ми си отиде много рано, осиновителката ми, когато бях на 4, всъщност те се погрижиха за мен така, че аз никога да не заподозря, че съм била осиновена. И това е мястото, до което стигнах вътре в себе си. Така че това е един процес. И ако имаме живота, значи имаме всичко. И е много важно да почнем да се разграничаваме от всичките тези истории, които са дошли заедно с живота до нас. Та сега ще ви предложа това движение. Ако имате време и възможност, може да си затворите очите, да поемете дъх няколко пъти дълбоко и просто да усетите как вдишвате живота. Как вие дишате живота и живота ви диша вас. И ако не усещате нищо такова или ви е трудно да вдишвате и дъха ви блокира някъде, сложете ръка там, подкрепете това място, което не е напълно отворено, което не е готово да се отвори за повече живот. Вижте дали може да отидете в сърцето си и още по-надолу в таза, да усетите как дишате в таза. Където са корените на живота. И може сега да си представите вашите родители, как седят пред вас. И не си ги представете с историята им. Представете си ги така, както са били, когато са се срещнали. Разбира се, всеки има различна история. Някои хора са деца на любовта. Някои не са. Някои са деца на задължението. На дълга. Някои са деца на насилие. И това са тежки съдби. За хората, които не са деца на любовта, е тежка съдба. Но все пак, те са тук. Все пак сме тук. Животът е поискал да сме живи. Дишайте с това. И ако има тежка история около зачатието ви и не сте деца на любовта, тогава си представете, че сте. Представете си, че когато са се срещнали, майка ви и баща ви, между тях е пламнала една искра. За да се зачене живот е необходима енергия. Много енергия. Може да си представим борбата на сперматозоида. Един сперматозоид стига до една яйцеклетка. И се отделя много светлина и топлина в момента на оплождането й. Можем да си представим колко много енергия, как една искра се е запалила във Вселената и това е била искрата на нашия живот. И от тази искра, ето ни, аз тук днес седим, слушаме това видео, опитваме се да направим живота си по-добър, да почувстваме сърцето си по-пълно, да имаме повече радост в живота си. Ето ни тук, търсейки начина, търсейки пътя към нещо, което вече се е случило и което вече ни е било дадено. И от нас иска само да го получим. Дишаме дълбоко, поглеждаме към нашите родители, може да си ги представим, да ги видим. Хванати за ръка или гледащи се в очите. Точно в този миг на любов, който е имало между тях. Дори да е бил само един миг на любов. Дори да е бил неосъзнат миг на любов. Но е имало такъв миг.
Иначе няма как да има живот. Може да си представим едно голямо слънце между тях, зад тях, така, което ги огрява, източника на живота, който е избрал да мине точно през тези двама човека, през тези два портала и да стигне точно до нас. И веднъж живота е избрал, веднъж нашата душа е избрала. И ние просто вдишваме. Вдишваме това слънце. Вдишваме този живот. И вдишваме нашите родители. И се изпълваме с едно вътрешно да. Да. Да на живота. Да на есенцията. Да на топлината. Да на силата, която ни е избрала точно нас да ни има, като една разновидност в цялата палитра, в цялото разнообразие на тази вселена. Нас ни има. Точно нас. Точно тази форма на живот, което сме ние. И ако не бяха точно тези родители, точно такива каквито са, то ние щяхме да сме нещо различно. Дишаме. И даваме още пространство на това да. И ако успеем да кажем това да, ще имаме всичко. Всичко. Никога повече няма да имаме липса в живота ни. Всичко. И то зависи от нас. Просто да се отворим. А не някой да ни го даде отвън. То вече ни е дадено. И така ще спрем да натоварваме нашите партньори, нашите деца, нашите приятели и всички хора, върху които проектираме липсите си. Толкова е просто, толкова е фундаментално. И сега ви го подарих и аз. Като един дар от някой, който си го е позволил и за който живота се е променил. Някой, който дръзва да живее чрез вдъхновението, да следва първите на сърцето си и да не следва ничии повели. С много уважение към всички повели, разбира се от миналото, но следвам само собственото си сърце. И го желая и на вас. Ако имате, така може да се върнете обратно, да усетите дали сърцето е по-пълно, по-топло. Това е едно движение, което може да има нужда от няколко пъти да се случи, така че чувствайте се свободни да използвате този подарък многократно. Ако имате нужда от лична сесия, може да се свържете с мен. Правя онлайн сесии на живо, когато съм в България. Сега няма да ми има известно време. В януари месец, като се върна, ще има и групови ретрити. Може да проверите на страницата ми. Ще се радвам по някакъв начин да послужа на вашето вдъхновение, разгръщане и щастие. Радвам се, че ми слушахте и стигнахте до тук. Аз съм Деви и ви благодаря. И наслаждавайте се на този подарък, който сами си дадахте. До нови срещи!